Здравейте хора, в това видео ще ви покажа как да убием първия бос в Sekiro, Гьобо Онива. Именно това е първия бос, заради когото наистина трябва да се понаучим как да дефлектваме атаките на нашите противници. Още в началото на битката можем да се затичаме към него, той няма да започне да ни удря. А ние пък можем да започнем доста да го бъхтим. 5 удара задължително, след това пиратки и го удряме докато не избяга от нас. Ето тук, когато се отдалечи, виждате на главата му светва зелена точка, за която може да се хванем и да се придърпаме и след това да му нанесем удари. Трябва обаче да бъдем внимателни с ударите и да внимаваме когато той замахва, защото удря много тежко. И е много важно да дефлектваме всичко, което той направи. След като се измори, имаме няколко свободни удара. Ето тук, когато е далеч, отново се придърпваме към него. Можем да пуснем едни пиратки и да го удариме още няколко пъти. Отново е далеч, отново се придърпваме и първия му хелт бар е готов. Докато е далеч от нас, можем и да се хилнем, ако сме загубили кръв в даден момент. От това много е важно да се възползваме всеки път от това. Ето тук, когато скочи, е много важно да внимаваме и да дефлектваме, ако се ствари върху нас. Аз тук имам късмет и при двата скока да избегна коня да ме удари. Но не винаги е така, затова много внимавайте, когато е във въздуха задължително, в момента в който се приземява дефлект. Тук дефлектваме атаките му, защото са много тежки. И когато видим прозорец с пиратките, тогава най-много можем да му направим някакъв демидж. Отдалечава се, отново ние се придърпваме към него. Отново няколко удара, внимаваме много, постоянно трябва да му гледаме копието. Ето, когато тръгне коня да ни рита, когато сме с него, трябва много да внимаваме, също трябва да го дефлектнем този удар. А сега, когато замахва с това комбо, накрая стоварва копието си на земята. Ето тук ни щупи позата, което е естествено е грешка, но имаше късмет, че не я наказа. След това с едни фойерверки успяхме да си спечели малко време. Виждате, когато удари така рязко с копието, се отваря прозорец за няколко удара и с това приключваме боса. Като за първи бос не е много труден, просто изисква малко практика и най-вече наистина да внимаваме винаги, когато е далеч, да се придърпваме към него за няколко фри удара.